Добро утро, ако се събуждате малко по-късно, гледате Събуди се. Ще бъдем заедно до 11. А сега мога да ви представя и първите ни гости в студиото в предаването. Това са Нидал Алгафари и Ангел Джамбаски. Добро утро, господа. Добро утро. Ще си говорим по мигрантската тема. Ще си говорим и във връзка с едно изречение, Мира, за което чуваме от всякъде в последните дни. И то е: някой си играе с страха на хората. И беженската тема, мигрантската тема, стана кос в предизборната кампания. Реплики, които чуваме често напоследък. Нека да чуем вчера какво казаха премиера Бойко Борисов и вице-премиера и министър на вътрешните работи Румяна Бъчварова. Тя говори конкретно по повод вчерашните протести в село Бояново, където стана ясно, ще се изгражда център за временно настаняване от затворен тип. Моля ги тези, които си играят с страховете на хората. Няма по подходящи места от бивши казарми, където са оградени, където можем да настаняваме временно, повтарям. Провокациите идват отвън, от външни хора, тези, които са протестирали днес. И мисля, че е част от предизборната кампания на БСП, което показва, че тези трябва да си носят отговорността. Всъщност, госпожа Бъчварова каза, настроения в самото Бояново няма такива. Чак протестират около 30 души. Всичко останало е помощ отвън. Сега тя тук говори за ролята на БСП, но ВМРО, Патриотичния фронт също често са обвинявани, че така се хранят от тая тема. Та кажете, някой играе ли си с страховете ни на всички нас и стана ли тая тема косва в кампанията, защото от тази ниша излизат гласове. Безспорно. Факт. Точно заради страховете ни. Вие следите тези процеси от години. Позицията и на ВМРО и на останалите наши съмишленици от Атаки от НФСБ не се е променяла от години. За първ път поставяхме този въпрос на публичен скандал, който имахме сблъсък с наши опоненти в септември месец 2013 година. Сега някой да твърди, че ноември месец 2016 година правим кампания, започнала септември 2013, трябва да е, меко казал, непочтен или лъжец. Този проблем в българското общество и в целият европейски, на целия европейски континент стои. Стои, защото имаше непоследователна, глупава, самоубийствена политика, водена на европейско ниво. А хората имат абсолютно законното гражданско право да питат, да се съмняват и да се притесняват. Доказваме го. Твърдяха, че са само бежанци, майки с деца. Човек, който се самоуби, взриви в Германия, беше настанен в лагера в Хармали и бил настанен в лагера в Овча купел. Тоест, ето тук мита за това как няма никакви проблеми, нищо страшно, се разбива с пълна сила. Според австрийската полиция има основателни доказателства и съмнения, че в българските цигански махали, особено в Пазарджишката, преминават транзитно и се подкрепят логистично бойци на Ислямска държава, които минават от и в България към Турция, към Сирия, под ролята на легални мигранти и на бежанци. Това е работа на службите. Службите трябва да филтрират, да профилактират, да се грижат за всичко това. Обаче, господин Джамбаски, някой говори на тези хора, които протестират, че на мигрант в България се дават по 500 евро на месец, при положение, че вие знаете колко са мигрантите на бежанците на социални, които получават социални помощи. У нас министър Русинова казва, че това са 18 човека. Някой говори, че през границата на ден минават по 200, 300, 500 души. Тоест някой наистина подклажда страхове и ефекта е... Нали видяхте протеста на нелегалните мигранти във Враждебна? Така. Те самите си поискаха 500 евро, които са им обещани от някакъв фонд, от някаква организация, структура, за да ги преместят от Гърция в България. Помните го, да, това вие го отразявате. Можете да посочите в България бежанец, който получава 500 евро на месец от държавата, нали? Не твърди такова нещо. Да. Но след като дойде тук един нелегален мигрант, си ги иска тия 500 евро, значи някой му е казал това нещо. Значи някой, и аз ще ви кажа според мен какво се случва. Според мен, тежко проваление план на госпожа Меркел да прехвърли отговорността от себе си върху останалите държави чрез квотно разпределение, не работи. Явно идеята е от Гърция да бъдат подкупени някакви хора да се разкарат на някъде, за да се манкира поне, за да се имитира поне разселване на легални мигранти. И понеже нашата държава и нашата държавност винаги е след събитията, явно те са допуснали дори в България да бъдат лъгани. Помните, им бяха направили брошури, се идват на лагер, се идват на курорт. И вижте, ако български граждани казват, ние не желаем нелегална миграция, те имат пълното право на това. Ако има други български граждани, които казват обратното, нека да излезат и да защитят своите позиции. Но не могат да бъдат обвинявани тези хора, едва ли не, че са ретроградни или
или не европейци, или нещо такова. Всеки има правото да реши кой ще бъде поканен в собствения му дом и кой не е. Това безспорно е така. Тук не говорим за хората, които протестират и изказват мнение, да си по-скоро дали имат външни помагачи и хора, които да подсилват страховете ми. Ако имат такива, скрите ги и ги посочете. Ни дал да погледнем и вашата гледна точка за това. Излезе ли от пропорция мигрантската тема като цяло, конкретно в условията на кандидат-президентската кампания, на една изборна кампания? Не, това е язва. Сега в момента това е язва, като всеки ще бърка в нея, докато върват тези избори. Логично е това нещо, като правят и патриотите, Обединените патриоти, логично е това да го правят и от БСП срещу властта. Всеки иска да я ползва тази тема, както ще ползват мизерията, бедността, сякаш сега чак са разбрали, че има такова нещо. Проблемът обаче при мигрантите какъв е? Дали ви има страх? Да, има страх, защото хората виждат какво се случва в Хармали. В Хармали има едни момчета, които се разхождат по улиците, които нямат какво да правят. Нито могат да учат, нито могат да четат, нито имат телевизия. Нямат никакво развлечение. Тези хора, като са пуснат навънка да излезат, те изглеждат по различен начин. Те гледат хората, които са враждебно настроени на тях с обратното същата враждебност. И това кара хората да се притесняват и да се. Най-малкото нещо да се. Айде да се притеснява, да не кажем нещо по-сложно ще правят. Какво обаче е решението? За съжаление, никой от политиците ни в момента не знае как да го реши. Ще има такава вълна, ще влиза тази вълна в България, искаме или не искаме, ще режат тази, това, което казах още при много години, че тази теленамрежа няма да й помогне, ще я режат. Въпросът е ние какво ще правим. Да се стрелят по тях. Така, ето. Въпросът е да се стрелят. Можеш ли да стреляш? Защото в един момент ще простреляш един, простреляш двама, ще простреляш 10. Ами ако са повече, ами ако са още повече. Тоест, смятаме ли, че ние можем да накараме едни хора да стрелят по едни заблудени или по някакъв начин докарани до тук, ще са докарани почти на сила, са докарани до нашата граница. Не са заблудени нито от нас, нито докарани на сила от нас. Да, не са. И ако трябва да се стреля, да, трябва да се стреля. България без да се стреля по тях, те просто не трябва да влизат в България. Да, точно така. Не трябва да влизат в България. Не трябва да влизат в България. Те са нелегални, не трябва да влизат. Но моля ви да поправя за нещо. Ако може да не стреляме. Да ви поправя за нещо, което между другото беше и моя лична грешка много време. И вчера се замислих в един такъв разговор. Това не са някакви партизани, че са легални или нелегални. Това са хора, които незаконно преминават държавната ни граница. Незаконно. Нека на тази дума. Точно, но нали, не всеки закононарушител го стреляме, нали, господин Джамбаски? Естествено, но закононарушителя, да, който е срещу вас с оръжие в ръка и прави и заплашва вашия живот и здраве, вие се пазите, нали? А не стоите. С оръжие. Е, на границата не идват въоръжени отряди. Говорихме за тези, които режат оградата и не се подчинят на разпорежданията на българските гранични държавни власти. Нали? Нека да кажем думите точно. Ангели, ти говориш много добре. Тогава корупцията, която има в нашата държава, за съжаление, каквато и ограда да сложи, тази ограда, корупцията я разтваря. Те ще минават. Контрабандните канали, които до сега бяха за наркотици, които бяха за какво ли не друго. Всичките тези, цялата тази схема работи в момента. Това са различни неща. По този повод, защото най-бързо се печели. Тези хора са подлъгани не от българска държава, не от български народ. Те са подлъгани още някъде в Афганистан. Докарани са до нашата граница. И на нашата граница това е цялото в името на печалбата. Ще им отворят. И ще им отварят до момента, в който не се намерят достатъчно достойни офицери наши, които да не взимат подкупи. И тогава ще се спре. Едното различно от другото. Няма никакъв спор. Не може да обвинявате и да карате хората да се страхуват от това, че някакви корумпирани чиновници имат пари. Това, което бяхме в момента за лагера. Пак властта прави грешка. Лагерите не трябва да бъдат в населените места. И примера на Дидал случай е абсолютно верен. И Хармали го показва напълно. Тези лагери трябва да бъдат изградени непосредствено на граничната бърза, непосредствено. За да могат бързо да бъдат установявани лицата и тези от тях, които подлежат на репатриране и връщане обратно, да бъдат незабавно връщани обратно. А това непрекъснато разкарване по населените места остава в българските граждани чувството, че има една лъжа. И ще ви кажа за какво става дума. Помните ли голямата пропаганда? Дойдоха много пари от Европа да се пазим и така нататък. Основателното подозрение, и аз задавам този въпрос, е за какво са били получени тези пари? Дали за укрепване на южната граница на Европейския съюз или за превръщането на България в тампонна зона за изграждане на бежански лагери? Защото това са две много различни теми. И ако едното е вярно. Ама ето, това не е ли спекулата в предизборно време? Не се ли правят така 8-9% господин Джамбаски на изборите? Питаме от самото начало. Вие знаете ли за какво са взети тези пари точно? Видяла ли сте точно за какво са договорени? Защото никой няма да ви доведе турбичка била парите. Да, мисля, че и вие не знаете за какво точно. Ама питам. Ама отговор не получавам. Откакто е станала темата. И както добре знаете, защото сте политически активни журналисти, когато българската власт се мутае, смутава и крие по една тема, значи лъже.
Обикновено е така. Въпросът когато не ви казват ясно, поехме задължение да изградим телефонен кабел, будки или нещо друго и да го покажат, защото нали не се лъжем, европейците не дават пари така във въздуха. Те ще искат нещо насреща. Тази европейска солидарност. Искат и не го получават. От друга страна, коя власт, от друга страна, коя власт би превърнала страната си наистина в тампонна зона, както вие наричате, или в буферна зона, като това е политическо самоубийство. Категорично политическо самоубийство. Категорично. Те ще минат там. Къде има обаче големия проблем на нас? Проблемът е, че и европейските пари, които идват в България, изчезват. Много дълго време говориха някакви хора, че се плащало по 1500 лева на бежанец или на мигрант. Абсолютно неверно. Че им струва това толкова беше, на държавата, това абсолютно неверно. Само секунда. Това обаче беше разбивката на бюджета на агенцията, разделена на броя на мигрантите. Точно така. Тоест това са откраднатите пари, да го наречем така. Тоест, ако имаше един емигрант, този емигрант ще да струва на българската държава... 100 000 или колкото е бил бюджетът там. 5 милиона или 10 милиона. Колкото е бил бюджетът, да. Трябваше да се дават по 65 лева. Представете, 65 лева да се дават на човек, когато е в България. Нито един от тях не ги е получил до сега. Къде са тия пари? Вижте храната. Когато погледнете, ще видите, че всичко това, с което се хранят в момента, даже тези вътре нещастници, е това е развалена храна. Идете и вижте сега, идете сега във военна рампа, в момента идете във военна рампа и ще видите, че случаите на краста вътре, крастата е безобразие, всички са в язви вече. И това нещо, тези хора, като тръгнат да излизат навън, започват да носят и зарази. Защо? Защото въобще държавата ни, каквото има като пари, като възможност, тя ги прибира по корупционен начин. Някъде изчезват. Така изчезнаха парите, които трябваше да пазят границата. Така трябваше да изчезнаха парите, които трябваше да дават на мигрантите. Така изчезнаха парите, с които трябваше да се хранат. И стигаме до това нещо, че корупцията, докато има, ще има и пробиви в системата. Ще минават не през онази граница, през море, през всякъде ще ги вкарват, защото има корупция и има бизнес в това нещо. Бизнесът е много милиарда. Да, но това е политическо решение. Ако има политическо решение за борбата с това явление, то няма да се случва, нали така? Ако ти имаш политика на отблъскване, нова политика европейска, каквато трябва да има, каквато в момента се осъжда в Евросъюза, между другото, и ма нека минат изборите, за да не кажете пак, че правим преизборна кампания. Нека минат изборите. Аз имам една идея, която развивам в момента, която може да се направи, но ще говорим след втория тур за нея. Има ли някой на европейско ниво да има нова. Има ли политик в България, който да не се бори с наркотиците и с наркотрафика? Всички са борят. Реплика към господин Джумбаски. Аз наистина смятам, че темата се експлоатира предизборно. Последният такъв пример е с въпросната резолюция, която се оказа подкрепена от повечето, не от всички депутати, евродепутати от БСП и от ДПС. Която резолюция се оказа един пожелателен документ? 4 от ДПС и 3 от БСП. Да, примерно оказа се, че Илияна Йотова от БСП не я е подкрепила. Това се оказа един документ с пожелателен характер. В същото време скочиха ГЕРБ, скочиха БСП, Корнелия Нинова сега ще привиква депутати. Валерий Симеонов... Защо е нужно, когато тези хора, техните политически лидери в България говорят, че се борят срещу нелегалната имиграция, да гласуват за резолюция, която насърчава нелегалната имиграция. Защо да насърчава нелегалната? Аз разбрах, че това е един пожелателен документ, който не се отнася към страните от Евросъюза. Моля ви, имам чувство, трябва да се чете. Трябва да се чете обаче. Да. Прочетахте ли документ? Аз го прочетах внимателно и предупредих колегите. Прочетах го, за съжаление, в превод, а не в неговия оригинал. Може би да има някакви нюанси, но... Добре. Дълъг е разговора какви са документите, приемани от Европейския парламент, няма да стигне времето. Но резолюцията, след това, една резолюция, тази специално възлага на председателя на парламента да води разговори, да я представя на останалите институции. Но такива са повечето резолюции. Но тази съвсем определено насърчава имиграцията от трети държави. Защо беше нужно в това време, след като е воден разговор, след като ние го обсъждаме, ние българската група непрекъснато си ги обсъждаме тези неща помежду си. Беше абсолютно ненужно да се гласува за резолюция, която казва, че разглежда нелегалната имиграция като възможност за преодоляване на мигрантската криза. На демографската криза, прощавайте. Точно това казва ли се в оригиналния текст? Да, точно това се казва. На български език превода е точка Ш. Точка Ш, намерете си го, има си на български качено. Може веднага да се погледне. Ако имате заредена, дайте ми, ще ви покажа веднага. Аз си я спомням, защото е четах. Но да се върнем на темата, като говорих. Защо е нужно това да се прави? Как ще го обяснят тези колеги? Не, това е важна тема, защото... Ще го ползват всички. Да, важна тема е. И ще го ползват максимално. Може ли едно да говориш в България, друго да правиш там? Логично. Логично е патриотите по този начин, защото това е един страх, който го има в хората, те да бъдат хора,
хората, които да им гарантират и да обещават, че няма да ги намерят. Ако успеете да го намерите... Логично е другите да го ползват. Ще го ползват всички, но проблемът е, че всички говорят само отстрани. Не, това е постановлението на Министерския съвет. Нито един ще го ползват без да се взимат мерки. И за него мога да ви говоря друга широка, но... Мерки, взимането на мерки става по един месеч. Грешен текст. Корупцията. Моля да спрат корупцията, не могат. Моля да спрат трафика, това не могат. Защото има едни големи вериги, които се хранят. Не се възползвай сега, че трябва да търсят текста, за да продължава с твоята проимигрантска пропаганда. Не, то не е проимигрантска. Говоря за това, че корумпираните ни политици допускат това нещо да се случва. Корумпираните ни служители. Финала на този разговор да включим и онези патриотични бригади, които обикалят около граничните райони. Организирани, екипирани. Примери достатъчно. Всички зрители се сещат за кой типаж хора говоря. Смята ли, че те наистина са част от този момент? Абсолютно самосиндикално организирани, без някой да ги подкрепя, да ни помага. Смятам, че тази дейност трябва да бъде нормативно уредена със закон. Това е причината Патриотични фронти и Атака и Обединени патриоти да имаме от години заедно по-отделно законопроекти, които са за организирането на тази дейност. Но преди да наречени, организирана тази наречени, дейност, в момента смятате ли, че има национална гвардия, които я организират и помагат? Има група хора, които си играят на войници. Има криминални елементи, безспорно. Ма те са посещавани от разни чужди националисти. Да. Те не са просто едни хора, които си играят на войници. Сега, трябва малко обаче как да използваме една чуждица, да прецизираме терминологията. Какво значи чужди националисти? Всякакви луди по целия свят правят странни неща. И ако има държава, държавност, тези процеси трябва да бъдат контролирани. Аз твърдя, че доброволческата дейност трябва да бъде част от законодателно уреден процес. Ако ще има такива хора, те трябва да бъдат проверени хора, които отговарят на критерии за съдебно минало, за психическа, физическа годност и така нататък и така нататък. Защото категорично аз възразявам срещу това някакви хора самодейно и самоорганизирано да правят някакви неща, където и да било, които и да са те. Да. И да изземват функции по изпълнение на задачи по охрана и отбрана на държавната граница. Това трябва да бъде уредено със закон. Да, има много млади хора, които искат да бъдат полезни на отечеството. И да не участват в ограбването на хората. Това е категорично. Прибиването на хората. Да, включително да участват в каналите за трафикиране на хора. За съжаление, не успявам да намеря оригиналния текст на въпросната резолюция, но така или иначе, става ясно, че само НП, Лупен и Фараж са били против. Аз бях против. И нашата група, цялата група на консерваторите и реформистите бяха против. Социалистите и либералите бяха за. Мотивирано направихме този разговор. Стоеше въпрос, нужно ли е резолюция, която да насърчава нелегалната миграция от трети страни. Е, питам ви сега, след като има милиони хора тръгнали на път, трябва ли да приемаш документ, който да насърчава нелегалната миграция? Не е ли пожелателен документ, внесен по инициатива на френски депутат? Дори да е пожелателен, то е резолюция на Европейския парламент. В този документ се казва, че трябва да се укрепват външните граници на Евросъюза въобще. Да се насърчават горещи точки. Въпросът е, не беше ли това просто един балон? Добре, какъв предизборен, който пак ви питам, какъв поиграхте си малко. Какъв предизборен балон при положение, че това е резолюция, приета от Европейския парламент? Мислите ли, че Европейския парламент приема резолюция заради българските избори? Хайде добре, да се държим малко по-сериозно някакси. Това е резолюция, която има своята правна тежест. В правния мир. Разбира се, че има. Има последици от нея. И в нея се казва, нелегалната миграция се разглежда като фактор за решаване на демографската криза. Помните ли тези думи на госпожа Кеселен Георгиева? След приемането на тази резолюция, България ще се наводнили с бежанци, каквито аз теории чух. След поведението на част от европейските лидери продължават милионите нелегални мигранти по пътя към Европа. България на този път. Те няма да паднат с парашут в Берлин. Те трябва да минат от някъде. Турция ги организира, ги насочва. Такива резолюции подпомагат тези процеси. Съвсем очевидно. И това е грешна политика. Когато започва с резолюции, с комисии и подкомисии, да правят, значи не искат да го решат проблем. Добре, и не се решава по този начин. Много и моля само за тези, които бяха, преди малко говорихме, за тези момчета, които ще са по границата. Едно изречение. Погледнете и вижте местата, където те отиват да работят или ушки им да пазят, че най-големите пробиви стават там. Аз смятам, че имам така съмнение и не само аз, че тези хора отиват там, за да подпомагат по някакъв начин контрабандата и да се включат в бизнес. Разбрах ви. Слагаме край на този разговор. Благодаря ви, господа. Сега продължаваме.